Здравейте! Буквално преди минути минахме границата на България и Гърция. 330 км ни делят от град Волос, който е петия по големина в Гърция и едно от големите пристанища. Намира се в района на планината Пелион, свързана с древногръцката митология, кентаври, аргонавти и изключително интересни легенди. Малки красиви селца, пръснати в самата планина, теснолинейка, железница изключително интересна, така че очаква ни едно приключение и нищо, че времето навън е дъждовно, ние приемаме това като знак, че ще ни върви по вода. 2,20 €. Ето, платихме втората такса по магистралата, която ще ни отведе до Волос. Всъщност тя свързва Солун и Атина и е около 500 км дълга. До момента вече сме с 3,40 € назад, но всъщност тези пари си заслужават за комфорта да пътувате изцяло по хубава магистрала. Какво ни пилка? Имаме все още ограничение, иначе магистралите са с ограничение около 120 км. Това е позволеното в Гърция, така че караме много комфортно и спокойно. Решихме да се отклоним от главния път, иначе който много удобно ни води към Волос, за да се порадваме на красивата природа на планината Олимп. Някъде сред зеленината, там пък е разположена една крепост, по всяка вероятност средновековна от това, което виждаме, с здрави крепостни стени и кули. Видяхме на една табела, че името е май Платамонос. Нещо такова. Платамонос, не знаем от кога е датирана, но изглежда изключително красива, кацнала на един зелен хълм. Третото по големина пристанище на Гърция ни посреща със слънчево време и със спомена за древногръцката история, от която знаем, че Волос е мястото, откъдето тръгва прочутото пътешествие на Язон заедно с аргонавтите в преследване на Златното руно. На няколко места в града може да видите възстановка на кораба. Ето тук зад мен е една скулптурка, а пред мен е крайбрежната улица на града, която много наподобява тази в Солун, с многобройни кафета и ресторанти. Нашето цветно настроение ще бъде допълнено от кратка пауза на крайбрежната улица, на която има сигурно 200 кафета. Много са и избора наистина е много труден. Ние седнахме на кафе Ахилион, който според мен се свързва с известният Ахил. Ние си поръчахме едно хубаво кафе еспресо. Прави ми впечатление, че тяхното мляко е малко по-различно от нашото. По-гъсто е и с леко жълтеникав цвят, който му придава един по-различен вкус. Разбира се, може да си поръчате и хубавото гръцко кафе на Джезве, което е много по-гъсто и е с отайка. Съвет от мен, когато сте тук, портокалада. Нещо много хубаво. Гръцката портокалада няма нищо общо с българската. Прилича на натурален сок. Тази конкретно си от този край и се нарича Епса. Препоръчвам ви едно хубаво кафе с портокалада, просто денят ви ще бъде по-различен. Разходката ни след кафетата продължи и стигнахме до Кея, откъдето се виждат лодките на богатите и заможни хора на град Волос. Ето тази жълтеникава сграда пък зад мен е емблематична за цяла Гърция, защото тук на времето е била старата цигарена фабрика на Папастратос. Има тук някаква статуя, която не знам точно какво символизира, но интересното е, че главната с кафетата продължава и се прелива всъщност в еднокилометров парк, който е изключително красив и в крайна сметка пък е нещо като бели дробове на този град. Отзад се вижда красивата планина Пилио. Право срещу мен пък е една църква, която също е много известна. Става въпрос за Агиос Константинос или Свети Константин.
По принцип навсякъде по света може да се ориентирате по количеството клиенти, които виждате. Зад мен има доволно много хора, което значи, че храната е вкусна. Вече са ме затрупали с вкусни ястия. Това са пълнени миди с ориз, риба с някаква много интересна гарнитура. Два вида всъщност риба, но най-важното, заради което сме тук, се нарича ципуро или ципорадикус. Всъщност точно така се казва и нашето заведение, ципорадикус от Дзимис, така се нарича. Как се пие това нещо? Сипвате си в чашката от малкото юшче. Ето така. Слагате си 2 ледчета. Интересното е, че тази напитка е характерна само за този край и тук твърдят, че е най-хубава. Точно и за това избрахме това заведение. Долива се малко водичка. И в общи линии единственото, което ни остава е да си кажем на здраве и да се насладим на хубавата кухня и на ципорадото. Като всеки един авантюристично настроен турист, и ние решихме да направим едно пътешествие от град Волос към близката планина Пелион или Пилио, както и казват местните. Тя е свързана с много интересни истории и легенди от древногръцката история. Като например аргонавтите, за които ви разказах, и Язон, отправили се на пътешествие към далечна Колхида. Тази скулптура пък символизира кентавъра Хирон, мъдрия кентавър, при когото са обучавани Херкулес, Ахил, както и Асклепий, който овладява точно при този кентавър лечебното изкуство. Нагоре в планината, която виждате зад мен, пък са скътани малки селца, от които се открива невероятна панорама и може да видите целия залив на град Волос. Напълно в контраст с тесните кълдърмени улички на Портаря е големият и просторен площад. Той е заобиколен от вековни дървета, които пазят дебела сянка. И всички хора от град Волос, пък и туристите, които искат да избягат от горещите летни жеги, идват на балкона на планината Пелион, както често е наричано това градче. Тук има прекрасни таверни, където може да хапнете вкусно и да се насладите на красивата природа. На края на село Портаря започва маршрут, който може да наречем меко пътека, маркиран със страхотна природа, реки, водопади. Казва се пътят на кентаврите. Изключително красива и живописна природа, сякаш от приказките. Тук може да отседнете в красиви хотелчета и комплекси, които са в старинен стил. Ние ще ви покажем точно един такъв, който открихме, казва се Паладио и е много интересен със своите стари къщи. Това са къщи, някои от тях по на 200 години. В различен стил и в различен интериорен дизайн. Някои от етажите са направени от камък, в 7 от стаите има джакузи, като цяло общо капацитета е 20 двойни стаи. Една от големите екстри е малкото басейнче с чиста планинска изворна вода. Невероятна обстановка, има ресторант, в който може да хапнете и да опитате вкусните ястия от този регион. Сутрин може да си пиете кафето и да се наслаждавате на старинните къщи на селото Портаря.
чаша горещ чай от билки, набрани от планината Пилио и една хубава закуска със сигурност ще направят денят ви различен. Нашите домакини са ни спретнали една хубава закуска, която включва изсушени домати, сиренце, маслинки, пържени филийки. Ето тези ябълки, наречени фирики. Местен сорт. Мляко с ориз и канела. Много видове хляб. Гърците това си го тачат. Има различни видове. Домашно приготвен, препечен хляб, солен, сладък, козунаци. Имаме и мляко, което също е характерно само за този край. От Портария може да направите една кратка разходка, 2 км разстоянието до следващото село, което е още по-високо, Макриница. То е известно като благородното, защото още от миналото богатите гърци са си купували къщи тук. Архитектурата на цялата планина Пелион е изключително интересна. Повечето къщи са просторни, в бял цвят, на 3 етажа. Изградени са от камък, който е точно от този район. Това е площадчето на Макриница. Трябва да видите задължително издълбаната мраморна чешма през 1809 година. Тя е известна с това, че водата, която извира, се нарича безсмъртната. Не знам дали е безсмъртна, но със сигурност носи късмет и хората си хвърлят стотинки тук, за да се върнат отново в Макриница. И така, скъпи приятели, дойде време за още една атракция. Теснолинейка, едно влакче красиво, което минава през планината. Първоначално е тръгвало отдолу, ще ви разкажа за неговата история. Сега сме на гара Ано Лехония или Горна Лехония. От тук го хващаме и ще преминем по един много красив маршрут. Теснолинейката започва да функционира през 1895 година. Нейният архитект е италянец, неговото име е Дичирико. Общо взето това е неговото произведение на живота, тъй като самото място, на което той избира да направи тази железопътна линия, е уникално красиво, високо в планината, с невероятна панорама към морето. Докато пътувате около вас, ще се сменят различни пейзажи. Маслинови дръвчета и горички, малки селца, които са си запазени автентични, и най-хубавото е панорамата. Общо взето тук, докъдето погледа ви стигне, виждате море и невероятната морска ширка. По време на пътуването, което е около час и половина, влакчето прави няколко спирки за кафе и да се наслаждавате на красивата природа. Като цяло минава през 8 мостчета, 7 от тях са каменни. Всяка една гара трябва да имате предвид, че е архитектурен шедьовър. И както ви казах и малко по-рано, най-хубавото е гледката, където и да спрете, я селце, я красиво море, планина, изобщо каквото ви душа иска.